тук една системка, разбира се, много го издърпаме гада. Защото единия вариант е режа този тук. Не имам голямо съмнение, че е кух. Чупим оградата. Другия е, ако не успеем да го издърпаме в тази посока, пак ще чупим оградата. На мен по-ми допадаше това, което се случи в момента. Той между другото, виждате, държи се на косми. Защото дърпахме много тук 5 човека. Сега е тук много мъничко ще. Ама не успяхме. Не знам колко е косата тук. Обаче не успяхме да я дръпнем така. Цяло това беше целта на занятието. Още че нямаше как да го смъкнем додолу. Тук просто че смърди майка, смърди ужасно. Вода много сцепен. Между другото няма дупки, само е сцепен. Но е сцепен много лошо. Така една голяма цепнатина има. Много стар дърво от банда. Падна между другото тук. Добре падна. Че ще да е любопитно ми се види физиономията, като го видях, че тръгва. И така, да си малко.